правя хриси на мен. Трябва е много. Аз съм сбит пред блок. Само от тази страна съм криминална просто. Сега е време да я наплякаме с фондютен. Take Wonder на NYX. 14 шейда има от това нещо. И ние сме взели най-светли. Слагам първо с четка и след това го блендвам с Beauty Blend. Имам цицина, внимавам. Лина в прага ми изпусна телефона върху лицето и сега имам цицина. Не си личи вече, обещавам. Само болката остана. Много такова soft matte финиш има от. Грима не е за да крие цицини. Грима е за да се забавляваме, нали така? Да! Ще нанесем контур и руж с Wonder Stick на NYX. Гледай сега какво ще се случи. Правиш ми брада. Какво ме направи? Ако blush blind test. 2020 блъж. Аз не съм прогресирала от тогава. Сещам как ще се чувствам уводне. Уво! Аз се чувствам уво всеки ден. Оле, виж колко си. Имаме две подри на NYX Wonder Snatch. Искаш ли гълъбче? Розовата толкова изсветлява, много е яка. Да изрежем скулите отдолу. Много яко.